някой да пише, няма за това. Пише, не ще кажа, аз да пише. Почнаме. Здравейте, приятели! Намирам се в Асеновград. Знаете, миналата година децата от местния клуб за гребане, погребане, бяха прибити от една радикализирана тълпа от роми, докато тренираха на местния язовир 40-те язовира. Там бяха бити, след което бяха нападнати и пред болницата, допълнително бити. Имаме деца с чупени пръстени, с чупени ръце, крака. Последствие последваха хилядни протести, които почти цяло лято се провеждаха в Асеновград за срещу двойния стандарт и срещу циганския терор, упражняван от тази радикализирана група роми. Става въпрос за роми, които проповядат радикален ислям, така наречената секта на нурджиите, които проповядат радикален ислям в циганската махал в Асеновград и в съвместната джамия се дават едни 100 евро на всяка седмица на циганите, за да пускат, за да слагат на жените си бурки и те да пускат вради, да не носят, да не ядат свинско месо. Но това не е нали основното. Въпросът е, че радикализираната група роми за пореден път показва, че това малцинство, не може да говорим за всички, но една огромната част от това малцинство не спазва абсолютно никакви закони, но сега съм с бащата на едно от битите деца, гребец от местния клуб за гребане, организатор на протестите в Асеновград цяло лято, който ще ви... Се обърка опитува отново. Иначе сега слушат, няма проблем. Така е списа. В момента съм с бащата на едно от битите деца, Йордан Тодоров. Да. Той ще ви разкаже доста обезпокоителни факти, тъй като цяло лято се говореше, миналото лято 2017 година, се говореше за... се говореше за този случай, но изведнъж се мокна. Спря да се говори за това. Затова аз давам думата на бащата, тъй като той има право да разкаже какво се случило и защо не е стигнало до истинска справедливост. Да, това си на не. Значи, от миналата година... Че ли си децата такова? Какво правите? Миналата година повторно са проведени дело... Карите такова? В Пловдив. Това чупи на ръката, карите. Това си личи има чупи на ръката. Сега? Какво става? Седни де, какво? От което дело на по-вишни станции от Селоград трябваше да им дадат присъди. И, значи, днес го получих, от 6 месеца насам не съм получавал нищо, не знам какви присъди са им дали. От 07.06.2018 година, чак днес получавам този документ. От който виждам, че дали са им по-високи присъди за сравнение с Асеновград, но за мен са недостатъчни. Трябваше да бъдат много по-високи тези присъди. Искам да ти задам въпрос. Какво мислиш за квалифицирането на това нападение като някакво си хулиганство? Ами за мен това не е хулиганство. Аз много пъти по телевизията ти казах, че това е организирана престъпност и опит за убийство, но местният прокурор или не знам кой го направи хулиганство. За което аз много пъти казах, че това не е правилно. Никой не чува. Роми или циган, как да ме речем? Той... Роми няма такова понятие. Няма такова понятие, са за мен цигани. Искам да те питам, какви са последствията за сините след това? С операция 3 месеца не можеше да ходи да тренира. С навина почна да състезава, така че... Искаш да кажеш, че след случая това го е върнало много назад в спортното му развитие. Много назад и много хора, много от децата, които тогава тренираха, се отказаха. Искаш да кажеш, че това е заради несигурността, която държавата е, сигурността, която не им гарантира държавата, те са отказали да тренират, въпреки че дълги години преди това са тренирали гребане. Да, с този случай много деца от гребане клуб Конокаяк Асеновец се отказаха да тренират, тъй като
И те да си, и който да бъде на тези години, някой да дойде да натръпти, да те бие, да ти хвърля камъни, да иска да те убие, защото хвани страх. И, по принцип, това, което са видял в кадрите, те чужбина ги видяха, че какво представляват нашите цигани в Сънград, но някой ги пази. Не пилота ли са, държавата ли, за гласовете ли, не знам, някой ги пази. И то се вижда на всеки град какво става, само проблемите от нашите роми, нашите цигани. В момента в затвора има ли някой от тези цигани, които би трябвало всичките според мен? Всичките трябваше, аз съм много дълго време в затвора, но тези от цялата група, която бяха фанали, 9 или 11 човека, има ли някой, който към днешна дата да е в затвора? Към днешна дата мисля, че доколкото ми каза от тяхните адвокати, има двама човека, които са в затвора. И това ми остава още малко. От 11 човека само нападнали, само двама човека към днешна дата. Не са в затвора, да. Вие как смятате, че държавата осигури ли някаква сигурност, някаква защита след това? Има ли сте проблеми във връзка с тези, с тази кампания, която и дейност, и активност, която за защита, нали, на децата ви и срещу двойнята? Имаше ли нещо, държавата предприели нещо срещу вас? Предприели нещо да защити? Държавата единствено, което имаше охрана там колко месеца на изолира. И не виждам. Значи те се разказват свободно циганите по града. Виждам и те, които са нападателите. По принцип, дано да няма някакви последствия след тези работи, защото те се почувстваха безнаказани. Точно така. И аз така смятам, че са чувствани издаказани. Попитвали са да заплашват, да гледат лошо, да правят жестове към децата, към вас, като вас срещат. Имаше такива набези да ме заплашват мене, но аз за моите деца бих направил всичко. Разбира се. Разпоменахте за един човек, който и той е имал бито дете, но той е предпочел да ни дава гласност на случая, тъй като и той е работил за някаква държавна служба и му остали малко години до пенсия. Не казвам да споменавате ви, просто фактите да се кажат. Защото все пак той е приятел, не е хубаво, нали, да се казва името. Аз никой не мога да ангажирам за това, което правя. Това, което аз направих, но има ли такъв случай, където заради държавата човек се отказал да се даде гласност и да се търси правата? Ами, може би да има, не знам какво. Те много хора тогава ги дърпаха по полицията и да ги сплашват. Така че по всякакъв начин мъчиха да спрат протеста. Както и успяха. А срещу вас някакви проверки от НАП, от някои, някакви държавни репресии срещу вас? Имам проверка от НАП, но това за мен е... Аз може от тях, да, може от държавата, да. Ясно. Ами, когато се гледаше делото, как са проведени процеса? В смисъл, че усетите ли някаква защита, да ги защитават циганите от... прокурори, съди... Видя са, да. Значи аз единствено бях с адвокат. Те имах 11 адвоката. И най-скъпите адвокати в България. Ядаров... как се кажа това другия? Това от Български хелзински комитет са пратили. От хелзински комитет платиха за адвокатите да могат да ги защитават. Мислите да кажеш, че радикалните исламистите, циганите, които получават по 100 евро, за да си пускат бради, изведнъж изкочиха с някакви бъл адвокати, които и сигурно и ми учите трудно, мое си позвам. Въпросът е, че те не могат... аз се очувих това, откъде намеряха тези пари за адвокати. Това обяснение, освен Хелски комитет и тяхните партии, които са, няма кой друг да ги защити. Разбира се, да. И аз съм също мнение, че те цигани няма откъде да се осигурят такива адвокати. Ами на Радаров, доколкото знаем, близо 300 хиляди аз плаща за адвокати. Вие споменахте за някакъв случай, преди малко като си говорихме, не казвам, не ви карам да споменавате имена, говорим с хората без имена, че в съдебна зала прокурор си позволил да намига на циганите. Подсъдими. Намигаха се по време на съдебно заседание прокурора, държавното обвинение, си е намигал с подсъдимите, които
не само са подсъдими, не само, че са прибили децата, ами беше да стане гражданска война в България заради тях. Не, прокурор си да не беше с тях. Това не може да докаже, така че... Не, аз за това не им казвам и да не споменавам имена, ама е важно пък да се чуи вашето мнение на хората, защото хората, като видят очите и като видят лицето, ще разберат дали това е истина. Аз ви вярвам, защото познавам хората, когато лъжат. Цяла България тогава видяха, че не сме искрени, не сме тръгнали да правим пиарата от цялата работа, и гледахме се защитим децата, които никой вина няма, че те, сама държава ги е оставила на произвола и ги е освободила от всяко задължение. Разбира се, не е виновен, който взима, а той, който дава. Разбира се. Всеки, който му дава, ще взима. И това също го споменах. Имаше тук кръгли нас и казах, че не сме виновни ние в момента, виновни са от преди това, което са ги докарвали тези тук да гласуват за тях. Искаш да кажеш, че това е имало някаква кръгла маса, от кога служители, общински съветници, не, нещо такова? Не, от парламента идваха хора, тук на местната власт и така, имаше кръгла маса. А Валери Симеонов, какво ще кажете за него? Как той, знам, че в началото ви помогна, изпрати някаква адвокатка. Кажете ми как дали истински ли го ви помогна или как го усещате ви? Ами, за мен е... Дали рано човека, само там нататък, аз не мога да знам какво става в парламента и какво не става, тъй като... Но тогава ми искаха 20 000 за адвокат, той тогава ми дали ръка, дали ме адвокати. Да. На първа инстанция, след като бяха осъдени, колко от циганите бяха осъдени? Всичките ли бяха осъдени? Значи на първа инстанция от 11 човека само 9 осъдиха, двамата ги пуснаха. Двама оправдани, те, които са с колите, които искат да напускат тук. Те искате да кажете, тези, които са, има на записа, където се опитваха да минават с колите върху хората, те са оправдани. Бяха оправдани. Те невинни. Изцяло невинни. Това, което са лежали вътре 2-3 месеца, може би само това ги осъдиха. Но по принцип трябваше да бъдат повече хора. Никой не бяхме дали гласност, че ще бъде потурно всичко. Ако не бяхме дали гласност по медиите, ще бъде потурно абсолютно всичко. Със сигурност, ако нямаше тези огромни протести, нямаше да се случи нищо. И въпреки протестите, пак виждате, че пак, почти нещо пак не им дадаха това, което заслужават. Разбира се. Защото за мен това е организирана престъпност. Значи, това както каза, че на езовира вече нали, може да кажеш, че е хулиганство, но два пъти се събират и три пъти общо стане това толкова върху децата, това се организирана престъпност. Ясно. Разбира се, аз съм също мнение, ама най-малкото самия факт, че този случай ще да запали държавата, най-малкото заради генералната превенция трябваше да дадат тежки пресъди, за да могат всички да знаят, че ако посигнат и направят такова нещо, което може да предизвика такъв пожар, трябва да се приключи. Последен въпрос. Според вас има ли някаква намеса при решенията на съда и на прокуратурата по това дело? Според вас има ли нещо, което се е случило извън процесуално? Ами имат. Не може. Вижте, не може. Не ви казвам да твърди, че имена и цифри и така нататък. Не може при толкова много хора дошли от цяла България да... Де-факто се защитиха, защото не тук гордостта е младсинство, да има такъв огромен протест, да има толкова голямо медийно да се вижда в цяла България и в Европа, за какво става дума и накрая да ги осъдат някакви смешни... Смешни, наистина смешни. Смешни присъди за единична мара за това им дадаха. Разбира се, точно това е. Това е все едно... Сега стоя да видя какво направиха тук нашите цигани, които са ги оставили да си правят каквото искат, само имат само права без задължение, да направят... Това трябва да дойдем от репелите тогава ли да го вкарат 10 години за това? Ама ти няма и тогава сигурно да го вкарат. И тогава няма, те виж колко хора отрепаха и нищо. Разбрам това напълно, имам ти пълната ми подкрепа и ще си помагаме колкото много, защото сме българи. Да, благодаря много. Българи сме. И ще трябва да си помагаме, защото вижда, че положението в България все по-тежко и по-тежко става. И колкото все повече предатели на всяка крачка се срещат. Аз съм ви благодаря, че днес като дойдохте на гости вкъщи. Много ясно. Ще го подкрепяме и знам, че сега пак има някакви проблеми свързани с това. Пак ще ударим едно рамо. Ще ги оправим, да. Общото е, че когато дори циганите не се успяли, някой път нашите близки, те искат да довършат работата, но ние българите няма позволяваме това нещо. Тъй като това е неправилно.
Сега, мисля, че това беше най-важното. Кажи нещо от теб, което искаш да кажеш, тъй като ние имаме голяма аудитория, този запис сигурно ще се гледа от много хора. Ами искам да кажа на всички българи да се подкрепят. Гледайте, мълчеството се подкрепят, само не на разединяват. Кой с какви партии, кой с какъв начин. И твоето дело да мине успешно и така. Ами, надяваме се да мине успешно. Мен аз лежах колкото тия цивилни в ареста, за без нищо с дед ма биха. Мен да. Дед ма биха и ми щупиха телефона. Но както и да е, важното е, че сме живи, важното е, че сме здрави. Надявам се. Ще сте тук. Ватко е добре. Срамва. Ама кораво момче, ще затова е издържал и този бой. Ако не беше някой по-слаботелесен, сигурно ще има доста по-тежки последствия. Да. Ти бяха деца тогава, така че това преди две години. Надявам се да няма последствия и ако се стигне до поредна ескалация, мога да гарантираме на Асеновградчани, че отново ще им подадем ръка и отново ще застанем до тях, въпреки всички репресии и опити да се спре нашата дейност за защита на българите. Всички предатели, които са в парламента, в съдилища, прокуратури, следствени отдели и така нататък, те се знаят кои, да не се обиждат обективните и честни служители, които са много малко. Заявление, защото и те мразят тези корумпираните, за които говоря. Ние въпреки тях ще продължаваме да се борим за България, за бъдещето на нашите деца, за тези хора, за техните деца, за децата на техните деца, за да може да живеят в една нормална държава, не да бягат от България. Няма да бягат от България. България е прекалено красива, прекалено хубава природа, но тежка история и обременен менталитет, който ще бъде изкоренен, тъй като хората не вярват в нито в бяло, нито в Бога, тъй като са жертви на 45 години терор и 29 години вече грабеж. Но той менталитет ще се изкоренява с поколенията и ние българите отново ще постигнем върхове, каквито сме постигали в миналото си, защото ние сме един велик народ с многохилядна история, многохилядолетна история. И го дължим най-малко на нашите деди, които са проляли кръвта си за тази земя и ни няма да я дадем без бой. Благодаря ти, братле. Имаш моята подкрепа, както и Асеновград трябва да знае, че има моята подкрепа и ще се борим въпреки опита да бъде унищожена нашата дейност. Да живее България и смърт за предателите. Благодаря. Опа.